Ma si è fino a
Jsi živý, Ivane? Dáša! Novoš!
Браво, Ников! Идва! Сам! Браво, Ников!
Браво!
първия път да си сеща. Не, бе, няма, няма стига тия високи, бе. Люди, да се позовем. Това е толкова да ами. Връскам високо, високо, високо искам, високо! Да са далече! Нищо, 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 нищо! Капам Христо, Христо, Христо! Стига се, Кире! Леко, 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 леко! Ляво, бъде! Дам тази най! Дебеля, ляво, ляво, ляво! Сиво! Тески, имам след, чекай, че. Алексия, пискай, Алексия, Алексия! Бъде! Айде, скивай се! Шудър! Дани! Браво! Колко лапа! Айде отново! Ай, смеца! Каликанче! Ам, чета, продължаваме здраво! Айде, Петра! Мачкай! Сам! Исто! Помагайте, помагайте! А, чакай! Е, батка, ако тя вземе и не ти я дадеш, ще те видим как ще се опънеш като струна. Черно тъч! Много е меко на пуга. Браво, браво! Браво! Браво, са! Браво, Петър! Така ти искам! Чисто! Браво, бе! Добре, Ланги! Айде, кора, кора, кора! Дебеля, десна си тук, дебеля! Гърба, Петър! Лево! Симе, симе, симе! Вале, вале! Вале, тук е център, ай го център! Добре, минай гърба! Само е толкова, ще нагонят! Чисто! Дай, Киро, дай! Стоята, стоята! Айде, айде, айде! Не се дърпай назад! Няма смисъл! Няма смисъл! Кой давай с нея, давай с нея. Давай с нея, на чак. Два на лекция, петата. Дани, а така, давай с нея. Бутай, бутай. Имаш шкиве за лебеля. Браво, браво, браво. Кирай, кой се бъде, бе? Кажи сто! Браво, Ланка. Лево, петца! Сам, сам, сам! Даско, потече! Браво! Браво! Не ти фал срещу него прав. Е, добре, защото... Еми, като са различни, трябва да му дигат към то, защото не сте също един. Гасло, чисто. Не! Айде! Пай дясно!
Киру, Киру! Ай към Киру! Браво, паца! Паца! Уж Кира, той ще лоши бъде. Сам, сам! Чисто, чисто, чисто! Чисто, да не минава! Лоша, Ванка, сняй! Сняй! Ари, ти, ти, ти! Ари, преди на пълното! Ари, преди на пълното! Ари! Подскид! Браво, Кире! Браво! Никол! Така, стой! Аре, един на тръгнеш.
E attacca, attacca, dovrei. Per fare nelle minori. Dove si? Fare un attimo, bravo. Un attimo. Bravo, Stane. Bravo, Stane. Questa, questa. Oh, oh, oh. Stai, stai, stai. Ciao, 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 Играйте до сигнал. Не толкова! Танци!
Baci ovo, pališ me! Ne mora! Ko je znači? E, sad pred njih centar. E, ajdete, ajdete, e! E! Pak stegu, pak stegu, pak si tuve! Premine! Blize se, blize! Idba! Bravo, fajn. Levo! Pare, primire, pa sam! Kupite vas, on zelo da je kupite. Vojska sfera! Pare! Kako ne zvuk? E tu kaj idemo jedin. Fut. Kako, paži se, ne gubi se. Ire! Ire! E pamata! Dobro će biti kanon biti. Ne gubi, tamo ne gubi. Ej, pas! Lagaj! Bravo! Bravo! Bravo, teki čovjek! Насам, насам! Е, там при Беля Храст, бат! При Беля Храст! Е, е, е! Е, там са на дясно, бат! Между Храстите! При Бял! Е, аре, пас, бат! Връщай, връщай! Чакай, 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 чакай! Леви му, майка! Е, там физи! Дани! Тяхната е, красна. Топка!
Ne,
Thank you.
Back up, bro.